Коко и Сабина, познавате ли къде се намира? Сигурно не. Защото имаме зелен асфалт, защото имаме червен асфалт и защото тук е много хубаво, тук е края на лятото. При вас сигурно сега започва лятото. Сега тук е 5 часа, въобще не мога да изчисля при вас колко има въобще. Само знам, че е много рано сутринта, някой става, някой се отваря очите, обаче ние сме се свършили вече работата и вече се отиваме. Тук асфалта е червен, Краси, покажи, че имаме червен асфалт. На мене много ми се иска да дойда при вас, обаче в момента не мога. Затова ви каня тази вечер ви да дойдете. Сега Краси прави този страхотен клип. И сега ще ви покажа какво има нагоре. Нагоре, какво има, Краси? Кестени или липи? Тук са май липите. И страхотно небе. Значи небето е страхотно там, ако може да го хване. Страхотно е небето. То е едно и също. И при вас, ама сега при вас е сигурно вече много рано сутринта. Някой вече става и аз му казвам добро утро и му казвам, че страшно много го обичам. Страшно много. И не само на един, на двама, на трима. Те знаят кои са. И аз много знам кой иска да се върне в България 11 години след като не е бил и кой иска да види тук едни страхотни неща. Това не е градската градина. Дето сте карали колела, дето сте жулили колена и така. Това е нещо съвсем друго. Интересно е. Една алейка, ще се поразходим по нея. Тук има и велоалея, обаче аз нямам велосипед. Не, че искам да кажа някой да ми купи от Америка, обаче имаше и страхотни други цветя, обаче вече ги няма, защото ги откраднаха и тук малко повече са крадени като при вас, ама пак е готино. Иначе пък можеш да отидеш при съседа си, вие това може би сте го забравили. Може направо отиваш, без да чукаш, влизаш, носиш салатата и направо той те посреща с ракията. Ако пък ти носиш ракията, той прави салатата. Между другото, днеска ми се обади Алекс, който се е върнал от Швеция. И колко тебе да е сънувал тая вече и пита дали си се върнал. Оставих си чантата там, а тук много крадат. Сега можем да продължим. Даже жилетката ми беше там и никой не е открадна. Е страхотна. Иначе имаме тук и кучета. Краси може да покаже там едно куче, което е... То се почива в момента, не е нещо, кой знае какво. Страхотно, нали? И паметници си имаме. Той вие имахте там един паметник, даже пишеше, мисля, че България, дето имаме една снимка, но тя е много грозна. Паметника беше по-грозен. Значи нашите паметници, вижте какви остатъци има. Много са последните. Не. И въобще всичко се е страхотно. Ние просто ви чакаме да се върнете. Може да е за малко, обаче да се върнете, да дойдете при нас. Да се прегърнем, да се бушнем истински, не само така. Тук беше детски свят, тук купувахме да не настъпиш кучето, горкичкото. Тук беше детски свят и от тук купувахме играчки, ако си спомняте. А малко по-нататък имаше едно фото, вече го няма и го закриха. Там ви правихме първите снимки, когато бяхте на една година с торта, колко има с жираф. А Сабина каза на майка си, защо е пратила такава снимка, защото била много пукава и дебелка. Има тук и гълъби. Той ви имате гълъби. Имаме и гарги. Ето го шадравачето. Тук преди имаше риби, сега естествено няма. Имаше едни рибки. Ето го. Ето го шадравачето. Тук някой... Вече не е. Имаме цветен пазар. Имаме цветен пазар, това не го знаете. Но пак е хубав. Не е с такива размери, ама в края на краищата пък като за Шумен е много сладък. Ето имаме рози, имаме най-различни неща. Кое е най-хубавото цвете? Това. Аз ви подарявам това цвете и много ви обичам и ви чакам да се върнете, да ви прегърна наистина, мили мои, и да бъдем поне за малко заедно. И имате поздрави, целувки от Краси, от мене, от баба, от дядо, от Снежа, от Зъби, от всички. Обичаме ви и ви целуваме.